Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е иноксова кухненска мивка от серията Teka BE линея с размер 50 по 40 см. Мивката е предназначена за монтаж под плот. Произвежда се само във вариант с стандартното гладко иноксово покритие, познато ни при производство на кухненски умивалници. Специфичното пред тази мивка е, че тя е с голям размер на коритото. Освен това има хубава дълбочина, доста по-голяма от на стандартните кухненски умивалници. Тя се поставя под кухненски плот, който е от някакъв вид камък гранит, технически камък, друг вид варовичен материал. Отворът за смесителя се поставя на самия плот или се използва смесител, който е за стеен монтаж. Сифонът на мивката е на FI90 и е съвместим с кухненска мелачка, а в цената и в комплекта са включени сифона, валвидата към преливника и крепежните елементи.